Танца е моят живот. От 30 и няколко години танцувам и не мога да си представя живота без танца. Чувствам се енергичен, бодър, вдъхновен. Аз когато танцувам, аз живея. Изглеждаше като подкастрено дърво. Значи аз си мислих, че съм прецакан, но всъщност Боян ще участва в танца на майките. Малката тополка Боян се учи да танцува. За разлика от Сашо, на мен ми трябваше само една тренировка. Дано това да е най-гледаното клипче в Спортове БГ.